people, Professor Dr. Georgy Yordanov. In the presidium, you will see Professor Radulov. He will be first who will give us introduction lecture, and give our translation. Президента на Съюза на следите е наш гост. Всички го познавате господин Долупчиев и изпълнителният директор на Агенцията за хората с увреждания, господин професор доктор Георги Йорданов, професор Радулов, който ще изнесе първата лекция, и нашия преводач на заседание. Днес ще имаме няколко. Сега, тъй като времето не е много, ще трябва да следваме точно програмата по минути и по часове. Моля да бъдете така в изказванията си конкретни и да спазвате времето, което е отредено. For English speaking people, because we have not so much time, please keep the time you have for discussion. We have to follow the program and timing. So I want to give the word to our director, Stefan. Добър ден на всички. Радвам се да ви приветствам. Добре дошли в Пловдив. Welcome to our town, Пловдив. Извиняваме се за топлото време, но тук мисля, че вътре е приятно. We apologize for very hot weather. Пожелавам ви ползотворна работа на форума. I wish you successful conference and successful work. И обявявам старта. Appeal the start. Давам думата на председател на Съюза на слепите в България, господин Долупчиев, за няколко встъпителни думи към нас. The president of the Union of the Blind will say Okay, we don't take it. Уважаеми гости, имам честа и удоволствието от името на ръководството на Съюза на слепите в България да ви приветствам добре дошли в нашата страна, в един от най-красивите градове, Пловдив, с древна история, богата култура и прекрасни хора. Dear guests, I would like to greet you, to welcome to our country and to this beautiful and ancient town. Искам да изразя благодарност на господин Данчев, на неговия екип, на Центъра за тази инициатива да бъде организирана конференцията и особено адмирирам темата дискриминацията на хората с увреждания. I want to thank to Mr. Danchev for organizing this conference and especially for the thematic of the conference, hidden discrimination towards people with sensory disabilities. Не е тайна, че дискриминацията е съпътствала цялото развитие на човешката цивилизация. Най-различни форми, варианти. It is obvious that discrimination always follow the development of the humanity in different forms. Тя, разбира се, е в много силна форма при хората с увреждания. This discrimination is very strong toward disabled people. Всички сме свидетели, че последните 50 години в Европа, 25 в България, се направиха много сериозни стъпки
в европейското и националното ни законодателство, за да се изградат правни норми, които намаляват дискриминационните моменти. We all are witnesses of this, that last 50 years in Europe and 25 years in Bulgaria, a lot of steps have been done to overcome this discrimination toward people with disabilities. Нов етап в тази област е приемането на Конвенцията за правата на хората с увреждания, която даде сериозен тласък на европейското и национални законодателства и защита правата на хората с увреждания. New stage in this development is accepting the Convention about human rights, and this gives a new step in Конвенцията за правата е трансформирана в националните законодателства и е тласък. This is a step to national laws to be changed now and in the future. Предполагам, че на конвенцията, на тази конференция ще обвините ценни мисли. Какви дискриминационни практики са на лице и още по-важно е как да бъдат подготвени нашите организации и самите хора с увреждания да се борят с тях, за да се радват на едно по-успешно интегриране в обществото. I suppose that on this conference you will exchange your cases about discrimination and hidden discrimination, and also you will exchange opinions how to overcome this discrimination in order to become more humanic. Пожелавам успех на конференцията и приятно изкарване в България. Success to the conference and good time in Bulgaria. Благодаря. Както знаете, че събития от този род не могат да се случат без осигурено финансиране. Благодаря за подкрепата на финансиращите организации, специално на Агенцията за хората с увреждания, която откликва на нуждите на организациите на хората с увреждания за осъществяване на своята дейност. Давам думата на професор Йорданов. I know that this kind of events cannot be organized without financial support of some organizations. So for Bulgaria, this is our Agency for Disabled People, but for the whole conference it was the Central European Initiative, and now Stefan gives the word to Professor Dr. Georgi Yordunov, the Director of Agency of Disabled People. Здравейте от мен. Искам да ви приветствам от името на Агенцията за хора с увреждания. Изключително съм радостен, че може да се чувстваме малко и като домакини, макар и по-малко от вас естествено, да помогне в това мероприятие. Лично аз и цялата агенция вижда провеждането на тези мероприятия като нещо много важно, защото ние сме с визията да бъдем вашите медиатори пред държавните органи. Затова аз днес очаквам да чуя проблемите на вас, като организация, на всеки един от вас и да направим с всичките усилия, които може да положим, а те не са малки, да решим проблемите. Всеки от вас и на организацията като цяло. Professor Yordunov greets everyone from the name of the Agency of Disabled People, and he expected to hear our problems and cases with hidden discrimination
And he tells that agencies like Agency for Disabled People must be mediators between people and the government in order to solve the problems they face during their everyday life. В края на тази година изтича отчетният период, в който ние като държава трябва да се напишем нашите домашни или така наречени отчетни доклади, какво е състоянието в България, политиката за хората с увреждания и дали спазваме европейските нормативни документи в това отношение. Този доклад, в принцип, се е подготвил с Министерството на външните работи, с наше съдействие. Затова днес участвам да чуя как виждате вие, къде са проблемите, за да влезем в това, което искаме да го вкараме в нормативните документи. Professor Georgiev said that at the end of this year, Bulgaria must give a report how to deal with забравих много дълго спомена. Reports to the European Union about the rights of people with disabilities. So he expected to hear our problems and also problems of the other countries to find a solution how to solve. Пожелавам успех и надявам се, че няма да е последната среща това решение. I wish you a successful conference and hope that this is not the last meeting. От наша страна се надяваме, че няма да е последното ни финансиране. Това да го приемем като тънък намек. Допустима доза на корупция. Представител на Дирекция социална политика община Пловдив е господин Петър Граматиков. Давам думата на господин Граматиков. Мога да не се We have a guest from our social policy municipality to give some words. Имам привилегията да ви поздравя от името на госпожа Веселина Ботева, директор на Дирекция социална политика към община Пловдив. I have the privilege to greet you on behalf of Mrs. Veselina Boteva, Director of Social Policy Directorate at the Municipality of Пловдив. Знаете със сигурност, че е възможна комбинацията здрав дух в слабо тяло. You know for sure that a combination is possible, a wealthy spirit and a weak body. Пожелаваме ви със силата на духа да превърнете всяка загуба в голяма алтернативна печалба, всяко поражение в победа. We wish you with fortitude to turn any loss into a great alternative gain and every defeat in a victory. Благодаря. Thank you. Благодаря, господин Граматиков. И сега да влезнем в темата на конференцията и да покажем равенството на половете. След изказването на трима мъже ще дам думата и на една жена, Елена Вебер, президент на ЕВИТА, президент на ЕНИП, директор на Институт Ритмайер и т.н. Благодаря. I must thank a lot of persons because they support and realize this conference. This is my first duty. Do you want to translate it? Благодаря на нашите домакини, че спомогнаха за организирането на тази конференция.
The first duty is toward Mr. Stefan Danchev, also if he's going away, and Mrs. Alexandrina Kostova, because they support the Instituto Rittmeyer and ENIB to realize the conference here in Plovdiv. Най-напред благодарности към господин Стефан Данчев, директора, и към Александрина Костова за това, че подкрепиха Rittmeyer и ENIB за организирането на конференцията. Then I must thank my colleague Giorgia Valenti and Elisa Calabrese because they support the realization of all the participants from abroad here in Plovdiv. И също така благодарности към Джорджа Валенти и Елиза Калабрези, които спомогнаха много за организирането на конференцията. Then I must thank all of you to be here, and we are very proud for our first official annual meeting. And yes, we applied with the work of Mrs. Kostova and Mrs. Valenti for this project financed by Central European Initiative. И благодаря на всички вас, че сте тук, и да знаете, че това е първата инициатива на мрежа ENIB. Това е европейска мрежа за включване отвъд границите. Ние установихме, може би, преди 2 години и сега получихме финансиране за този проект. Yes. And ENIB, we hope, will never stop here its own activities. And together with me, there is Mrs. Dragana Kovacevic, trying to hide herself, Vice President of our network. И да ви уверим, че ние няма да спрем на тук и ще продължим заедно и с госпожа Дъргана Ковачевич, тъй като ние сме основателите на мрежата. And then Mrs. Alexandrina Kostova as a treasurer. And shortly, I would like to tell you that ENIB is a network that would like to support their best result for every person with a disability in the different fields, especially education, but also job and placement. ENIB би искала да подкрепя развитието на всяка една личност, особено за обучение или за намиране на работа. The path was long to establish our network, but it is successful since we are here all together. And we would like also, since it is open both to organization and to individuals, that more people are joining to have better opportunities to develop future projects. Надяваме се повече хора, повече организации да се присъединят към мрежата, за да бъдем още по-успешни. And I finish with the same wish of the previous and more important people that were speaking before me. We wish you all together as any board a successful conference today and tomorrow. Пожелаваме ви успешна конференция днес и утре. Благодаря.